Тази вечер годишен концерт продукция при вас ще се представя децата представителни танцов състав в детство на възраст от 3 до 19 години. Те ще изпълнят танци от различни фолклорни области на България, танците са неизвестни и утвърдени хореографи и са поставени през изтеклата учебна година. На младежки конкурс на фестивал на изкуствата в София първа група спечелиха първо място, а децата от трета група – трето място. На 8-ми национален танцов фестивал Пловдив Древен и вечер танцорите от втора група се завърнаха с първо място. Уважаема публика, а сега ще имате възможност да се насладите на цялата програма, която ще видите танците. Първи ще излязат на сцената най-малките танцори от 10 година радост. След тя Ширко, Шовско настроение, Пола Хоторуча, Ошубийска свита, Крайдуна, Курце 7-8, Доброшко Куро, Пролетен домински танц, Търкейчета, Шопшета, Песни и игри от Гоняково, Значете. Насладете се на вашето спектакъл.